7. Стремете се да живеете с истината. Неверните данни карат човека да прави детински грешки. Те даже могат да му попречат да възприема верните данни. Човек може да разрешава житейските проблеми само когато има верни данни. Ако околните го лъжат, човек започва да греши и способността му за оцеляване намалява. Неверните данни могат да идват от различни източници – академични, социални, професионални. Мнозина искат да вярвате в нещо, само за да могат да постигнат собствените си цели. Истината е това, което е истина за вас. Никой няма никакво право да ви натрапва информация и да ви кара да й вярвате. Ако тя не е истина за вас, значи не е истина. Намерете собствения си път в живота. Приемайте това, което е истина за вас. Отхвърляйте останалото. Няма нищо по-жалко от човек, който се опитва да живее в хаос от лъжи. Не изричайте злонамерени лъжи. Злонамерените лъжи са резултат от страх, злоба и завист. Те могат да подтикнат хората към отчаяни действия. Могат да разрушат живота на мнозина. Лъжите поставят капан, в който могат да попаднат както този, който ги разпространява, така и този, за когото са предназначени. Могат да доведат до хаос в междуличностните и в обществените отношения. Много войни са причинени от злонамерени лъжи. Човек трябва да се научи да ги разпознава и отхвърля. Не лъжесвидетелствайте. Съществуват множество санкции, свързани с заклеването в и свидетелстване на неверни факти. Това се нарича лъжесвидетелство. А наказанията са много строги. Пътят към щастието върви заедно с пътя към истината.